Дами и господа, този поздрав е специално направен от Владо Хикс шестицаса. За неговия баща Коце, специално за Владо Хикс шестицата. За най-добрия в Пазарджик, за шампиона оригинал от семейството. Диджей Амет Груп! Авела Кая Гилитаро, Владо Хикс шестицата Итало, леско семейство от Пазарджик. Поздрав керава ме да дадеске. О Коце, о шампиони ета и леске, јацик Коцеске, о наследнико Ромален. Ми фамилија мастарен тумаре мостен. И Симан Будбари фамилија Капабарав тумен. Вали грви на Владо Хикс шестицата, пак му върви. Ефтино купува, ефтино продава, викне ли Северна и Южна България. Ефтино бикнел, всичко сам е постигнал, сам се издигнал. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Вали гърми на Владо Хикс шестицата, пак му върви. Ефтино купува, ефтино продава, викне ли Северна и Южна България. О Владо те шунен со вакерео, наши пераве на ме дадес. Е Коце со шампиони, а мени синям думо думесте. Одола си баре легендарија, таро баро Пазарджик. О Владо Хикс шестицата, о баре дум како, о баре вилеско. Вали грми на Владо Хикс шестицата, пак му върви. Ефтино купува, ефтино продава, викне ли Северна и Южна България. Шунен, о Владо Хикс шестицата, о патрони